се вижда Микито. Виж, погледни. Кой е това? Микито ли е това? Да, Микито. И аз изплези езика. Гледай тук. Сега те фанах вече. Погледни са. Не! Така може. Микаело! Не! Микаело! Не! Не! Пусни! Не! Какво тати? Какво тати? Добре, ето пускам та. Я извръщи. Извикай. По-силно! Я да коснем. По-силно! Само това ли можеш? Ето, пускам та. Я се бърни след. Я затвори очите. Не. Я кажи Я направи... къде си ушите? Ушите? Мама е там. Ушите къде са? Да, там са. От другата страна покажи. Така. Но след къде ти? Скри са. Баба, къде е? Къде е баба? Баба. Къде е баба? Микто днеска къде ходи? Баба. Айде това да се го дизди. Няма да дам нищо да. Мен има съм. Мами. Заповядай. Да, ще идеш ли? Мама си да върши работа. Я пък го направи. Я скочи. Добре, ето виж, гледай. Чакай, дати аз ще го направя. Ето майка ти тук. Много изненада, че майка ти. Ето виж са. Кажи. Айди. И я кажи как прави кончето. Как прави кученцата? Кой е тата? Мау. Тайра, къде е Тайра? Къде е? Баба.
Къде е Тайра? Вау, вау, вау. Бау, бау, бау. Те ли правят кучетата? Мама къде е? Мама, мамо. Мама къде е? Мамо. Къде е мама? Как се казваш, че? Мами. Как се казваш, че? Тати. Тати къде е? Тук ли? О! Какво ще правиш сега? А? Какво ще правиш сега? А? Кой е това? Това е Микито. Микито, да. Бум ли имаш? Кака. Къде е кака? Къде отиваш сега? Къде отиваш сега? Да паднеш, искаш, те ли? Ще паднеш, бе, Мики, не стой там. Да. Къде си, Мики? Къде си? Да, тази да искаш да ти даря, мам?